Ако правиш ремонт или ти предстои, това видео е за теб. Здравейте и добре дошли в Декор Делукс. Днес ще говорим за марката Vitex, една от трите, които предлагаме в нашия магазин. Един от техните продукти е Vito Eco, сертифицирана екологична боя с висока покривност. Следващата е Vitex Eco, висока устойчивост на често миене, екологична и подходяща както за спални, така и за санитарни помещения. Най-добрата в своя клас матова интериорна боя Vitex Care. Тя е клас 1 на миене, висока устойчивост на петна, противогъбична, антимикробна и антибактериална. Когато става въпрос за реновиране на стари мебели, най-търсената ни боя е Aquavit Eco. Съдържа полиуретан за оптимално съотношение на твърдост и еластичност, подсилена с UV филтри, също така е толкова екологична, че е подходяща дори и за детски играчки. В следващия клип ще говорим за марката Fluir. Ако имате въпроси относно боите или вашия ремонт, не се колебайте да оставите коментар или ни посетете в нашия магазин. Град София, Люлин 6, булевард Панчо Владигеров, 23.